Това светлинна година, дневник на мисията. Мисия? Това дете се нуждае от нас. Хайде, приятели, да дадем всичко от себе си. Джеси е на позиция. Рентген след 30 минути. Бързо! Хайде! Към рентгена! Втори екип е готов. Рентгеновите снимки са поставени. Иха! Мисията е успешна. Дисни пренася магията на киното в детските болници, осигурявайки комфорт и радост там, където има най-голяма нужда от тях. Още едно дете се нуждае от нас. Кой е следващият?